предстои откриването на учебната година. Традиционно от страна на полицията са предприети съответните превантивни мерки за осигуряване на обществения ред и безопасността във връзка с празничните събития, които предстоят. Изготвено е съответното разпоредително писмо и са разпоредени създаване на организация в областните дирекции на МВР. На първо място са проведени срещи с директори, училищните ръководства, на които са обсъдени мерки, свързани с осигуряване на обществения ред и безопасността по време на празничните събития. Имаме към настоящия момент над 2000 срещи, проведени с директори, училищни ръководства. Проведени са срещи с представители на регионалните управления на образованието. Над 250 срещи са проведени от този тип. Също така срещи са провеждани с кметове, кметски наместници, представители на местната власт, на които срещи отново са обсъдени мерки, свързани с сигурността по време на празничните събития, които предстоят. Разпоредени са и са извършени охранителни проверки на сградите на училищата и детските градини. Там, където са констатирани някакви пропуски, са изготвени съответните уведомителни писма, с които така очакваме да се предприемат съответните действия и да бъдем уведомени за отстранените пропуски. Имаме над 700 уведомителни писма, които към настоящия момент са изготвени. Значи нередностите не са някакви сериозни. Говорим нарушаване на, например, нарушаване целостта на оградните предпазни съоръжения. Някъде има проблеми с покриви, опасност, да речем, клони, които са опасни за децата, счупени прозорци, но не говорим за констатирани тежки нарушения, които нали, не могат да бъдат отстранени. И по време на откриване на учебната година планираме и засилено полицейско присъствие в районите на училища и детски градини. По време на инструктажите на полицейските служители, които ще охраняват пряко тези мероприятия, се обръща внимание на спазване на обществения ред, противодействие на престъпността, обръща се внимание относно противодействие на наркоразпространението. Ако има някакви такива данни, съмнителни лица, също съответно ще бъдат предприети действия от страна на полицията. С особено нетърпение всички ни очакваме да стартира новата учебна година. Затова обаче се подготвихме по-отрано, като всичко това, което зависи от служителите на Пътна полиция, вече на финала си. Обходени са всички училища и детски градини, зоните около тях, като са изготвени съответните предписания към стопаните на пътищата за осигуряване на пътни знаци, съответно сужаване на пътните маркировки или изграждане на нова маркировка или пешеходни пътеки там, където се е появила тази рутинност. Периодът от септември до края на октомври, началото на септември до края на октомври, ние го назоваваме една специална акция, традиционно повече от 25 години е тази акция. Децата тръгват на училище, да ги пазим на пътя. И тези предварителните мерки, за които говорих, те са част от тази предварителна подготовка, част от тази акция. Онова, с което ще продължи акцията, е, че в първи учебен ден и в дните до края на месец септември във всички начални класове, начални етап на училищното образование, с възможности до края на месец октомври, от първи до четвърти клас, във всички класове да се влезе от служители на Пътна полиция, които да изнесат кратки беседи по безопасност на движението по пътищата, а в същото време, там където вече имаме събрана информация за планираните родителски срещи, да може нашите служители да вземат участие в тези първи родителски срещи, за да може да се акцентира на родителите за това какво биха могли да направят още за безопасността на собствените си деца. Онова, което предстои да бъде направено от наша страна е в първи учебен ден на 16 септември да поздравим първолаците, да поздравим всички, които може би пък за последен път ще прекрачат училищния праг, абитуриентите бъдещите, а и всички останали ученици в другите класове от 2 до 11, техните родители, близки, учителите,
с това, че нашите автомобили ще се движат в изключена светлинна сигнализация. А това обаче е допълнителен призив и така подсещане на водачите, че органите на пътна полиция ще продължат да подпомагат движението, но и да осъществяват контрол за недопускане на нарушения на правилата за движението по пътищата, като служителите ни ще бъдат безкомпромисни и дори да не вземат отношение в момента. Нарушителите може да бъдат очакват да бъдат поканени в структурните звена на Министерството на вътрешните работи за силене присъствено отношение, за да не се блокира движението, защото се очаква, особено кълните на детските градини и училищата, да има по-голямо струпване на хора. Повече от 1000 екипа ще бъдат ангажирани по принцип с обезпечаване сигурността в районите на детските градини, на училищата, на местата, на които се предвиждат и други, разбира се, изнесени празненства извън дворовете на детски градини, училища. Това, което мога допълнително да кажа за чисто статистически, така като информация, която може да бъде полезна и да бъде също сигнал за всички нас, че човешкият живот е най-ценното нещо, е, че само през месец септември 2023 година на територията на страната са настъпили 667 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 50 човека, а други 854 са били ранени, което спрямо 2022 година е с 68 произшествия повече, с 11 загинали повече и с 90 ранени човека повече. По отношение на децата през месец септември миналата година загиналите деца са били 3, 139 са били ранени. Говорим за целия месец септември. Същите са данните и за 22 година. 3 деца са били жертви и са загубили живота си при тежки пътно-транспортни произшествия през месец септември. А 108 са били ранени през 2022 година. На денят 15 септември 23 година са настъпили 31 тежки пътно-транспортни произшествия, с 5 загинали, 48 ранени, което е с 3 повече спрямо 15 септември 22, с 1 загинал повече спрямо 22 и с 15 ранени спрямо 22 година. Говорим конкретно за деня 15 септември. За наша обща радост, на 15 септември 23 и 22 година няма загинали деца, но има ранени, като техният общ брой е 17. Нека тази година да не допускаме да има ранени деца, а да задържим така в положението и да няма загинали не само на 15 септември, а изобщо. Равносметката за времето от 15 юни до 10 септември 24-та година по отношение на децата е 6 загинали тази година при 12 миналата година.